Здравейте и добре дошли в канала за газово оръжие. Днес искам да ви споделя общо взето моите размисли и моето мнение относно това как да си изберете газов пистолет. Решили сте да си купите газово оръжие, оттам насетне какво следва. Знаете сега всички общо взето какво правят, започват да питат по форуми, по страници, кое е по-добро, кое е най-хубавото, какво да си купя, при което нали всеки в зависимост от това кой какво има и започна, нали, о, вземи си зораки, те са най-добрите, не, кол са много хубави, аз имам еди си кое, няма да се разочароваш от него и така нататък. Всичко това са така е, обаче най-важното нещо, което ще ви кажа е, всичко това са абсолютно безсмислени разговори. Отивате в магазина, защото така или иначе може да си купите само лично и на живо оръжие, не може да си купите оръжие газово онлайн или по някакъв друг начин. Поне според нашето законодателство, отивате в магазина, гледате и си харесвате. Значи няма такова нещо като най-добри, най-скапани и така нататък. Естествено няма как да сравняваме пистолет, който струва примерно 300 лева някакво Умарекс, някакъв лицензия и така нататък, с примерно някакъв ЕКО или Кюзе или нещо такова за 60-70 лева, естествено, нали? Говорим за някакъв среден ценови диапазон. Общо взето, нали, като отидете в магазина, естествено се започва първо това дали ще ви трябва револвер или ще си вземете някакъв полуавтоматичен пистолет. Очевидно аз съм фен на полуавтоматичните пистолети. Но въпреки това, мога да ви кажа, имам Zoraki R1 револвер. Много съм доволен от него, много е хубав, има ревю на този пистолет, който иска може да го види, но лично аз не съм фен на револверите. Оттам насетне се започва вече до личния избор на оръжие. Значи, естествено едно от основните неща е, дори може би най-основното, оръжието да ви е удобно. Примерно, аз съм човек с големи ръце. Нормално, когато хвана пистолет, който е с малка дръжка, като цял малък пистолет, примерно ето този Екол Волга, хващайки го, ами той вече още от самото начало вече не ми е удобен. Изобщо не говорим, нали, за това, че той просто е маничък. Оттам насетне, примерно, ето го Retey 17, който е така сравнително удобен, но виждате примерно, че долу пак пръстите ми доста се сбиват, за да мога да го хвана. Сега, сравнение с Retey-а, ето го Zoraki-то. Примерно Zoraki 917. Дръжката е много по-дълга, има съвсем спокойно, си я хващам. И самата форма на този пистолет ми е по-удобна. По същия начин е и с Zigzaura на Sionic. Хубава, дълга дръжка, общо взето удобен. Оттам насетне, след като си изберете нещо, което ви приляга, е така, това ще ви кажа аз поне един трик, който правя, като отида да гледам пистолети. Хващате пистолета и правите е така. Вижте сега един качествен пистолет, като го хваниш и като го раздрусаш. Абсолютно нищо не се чува. Сега, хващаме един друг пистолет. Carrera GT50. Хубав пистолет. Ефтиничък, бюджетен. Вижте какво се чува, като го раздрусите. Вътре почват да шумят пружинки, чаркове и така нататък. Между другото същото е положението с този ISSC M22 на Sionic. Той като някакъв музикален инструмент си дрънка. Въпреки това е доста добър и надежден пистолет. Сега ето го примерно Zoraki-то. 917. Нищичко не се чува. Плащаме примерно този Topuz Eco Firat Compact. И той е халтай, но така или иначе това не е толкова важно, това просто показва, че има някакви по-плаващи елементи, които не са толкова добре хванати, задържани, някакви леки луфтове и така нататък, но все пак е някакъв фактор. Оттам насетне, естествено вече трябва да мислите за големината на пистолета, как мислите да го носите. Трябва да знаете, че естествено в България законодателство е такова, че няма как да носите оръжие открито, освен ако сте полицай, охранител и така нататък.
Всичко това се отнася и за газовото оръжие, респективно. Ако смятате да го носите скрито, естествено, колкото по-малки пистолета, толкова по-лесно може да се скрие. В този случай, примерно, Екол Волга, малките зоракита и там Екол Туна и така нататък са добри варианти, ако искате нещо мъничко, което да може да се го пъхнете буквално отстрани в джоба на дънките и никой да не може да разбере, че имате пистолет в себе си. Оттам насетне вече отиваме на втория клас, които се водят компакт като размер. Значи това са средно големите размери, нали, примерно имаме, да речем, Зигзауъра, Торите и така нататък, макар че те вече отива към по-големите. Оттам вече имаме Зоракито. Ето виждате, разликата е сравнително така доста очевидна между, примерно, Зораки 917 и Зигзауъра. Нали, също се отнася вече за ISS-ци, Карери и така нататък. Това са вече големи пистолети, да не говорим вече за други доста по-масивни и големи оръжия. След това трябва да помислите за това доколко ще го ползвате. Значи има пистолети, които примерно може да си ги носите за както е това, примерно, някакви мънички пистолетчета с вместимост 5-6-7 пълнителя, които просто да си ги имате в себе си за всеки случай. Естествено, ако примерно купувате пистолет да се стреляте на нова година с него или по празници и така нататък, ще ви трябва нещо с голяма вместимост на пълнителя, респективно, нали, всеки един от компактните варианти, нали, с двуредов пълнител ще ви свърши работа, който може да събере поне 14-15 патрона, някои могат и повече, естествено. Оттам насетне вече, нали, тук сега вече увисва малко идеята на револвера, тъй като 6 пистолета, 6 патрона, естествено, и оттам насетне вече те първо са почва едно вадене, слагане на нови и така нататък. Нали, пак ви казвам, трябва да се знаете кой за какво му трябва. Също така, следващото, което трябва да помислите е, нали, ако го купувате от чисто колекционерска, така с чисто колекционерска стойност, естествено, нали, ако искате да си купите реплика на, примерно, на Зигзауър, примерно това, ако искате да си купите реплика на Глок, естествено отиваме на Ритей, Зораки и така нататък, реплика на Берети, общо взето каквото ви трябва, винаги може да се намери като реплика от все от някой производител ще го има, това ви го гарантирам на 90% за всички пистолети, че ще се намери някакъв аналог като газово оръжие. Трябва да сте наясно, че това, което говорихме вече, има голяма разлика между двуредови пълнители и такива, които са с един ред патрони. Естествено, вместимостта няма нищо общо, така че ако смятате да стреляте повечето, ще трябва да се насочите към пистолет с по-голяма местимост на пълнителя. Оттам насетне вече въпросът е, пак ви казвам, абсолютно наличен избор. Няма да сбъркате, харесате ли си нещо, така или иначе газовото оръжие се взима с идеята да се забавлявате, да си стреляте по празници. Сега ако го взимате с някаква друга цел, нали, вече пак ще си мислите за, нали, за това с каква идея го взимате, нали, да се знае все пак за какво купувате пистолета, за какво смятате да го ползвате. Варианти много. Не дейте пита този въпрос, какво да си взема. Отивате в магазина, харесвате си нещо и го купувате. Няма да сбъркате. В зависимост от това, кой с какви пари разполага, дали ще си купиш пистолет за 100 лева, за 200, за 300 и така нататък. Всеки общо взето според възможностите си взима това, което може да си позволи и респективно си избира това, което най-му харесва от дадения ценови клас. Газов пистолет е, всички работят по един и същ начин, така че общо взето няма как да очаквате кой знае колко много от някакъв газов пистолет. Правите си кефа и това е. Чао и до скоро!